Идеята за конкурса възниква преди 9 години съвместно с Общински детски комплекс и Средно училище Владимир Димитров Майстора, където Джемал Емурлов е бил дълги години учител по изобразително изкуство. Идеята на целият този конкурс е да се популяризира творчеството на художника Джемал Емурлов Джими, а също така да се открива и популяризират детските таланти в областта на изобразителното изкуство. Темата «Родопски багри» е избрана, защото е много близка до творбите на художника. Тя дава възможност на децата за творческа интерпретация на природата, на миналото, настоящето, на родопските митове и легенди, на етнографските мотиви, паметниците на културата и всичко, което се намира в Родопа планина. В конкурса могат да участват деца на възраст от 6 до 19 години. Те ще бъдат разпределени в три възрастови групи. Рисунките трябва да са само с акварелни и темперни бои. Размера на рисунката е 35 на 50 см, като трябва да не е паспартирана. Когато творбата дойде при нас, на гърба и трябва да има информация за трите имена на детето, което е рисувало, училище, клас, телефон за връзка и името на ръководителя. Срокът за изпращане на рисунките в ОДК 18 май, церемонията по награждаването ще бъде в началото на месец юни. Ще бъдат присъдени по 3 награди във всяка възрастова група, както и 6 специални отличия, едно от които от семейството на художника.